Способна ли е прокуратурата да довежда до край обвинителните актове срещу политически фигури и какво ни казва докладът за състоянието на държавното обвинение? Коментар по въпросите ще направи първо експертът от Българския институт за правни инициативи Христо Иванов, когато ще включим по телефона, а след малко ще продължим и с друг коментар в студиото, този път на експерта по сигурността Николай Радулов. Сега казвам добро утро на Христо Иванов, който вече е на пряката ни телефонна линия. Здравейте! При последното ви гостуване в нашето предаване обърнахте специално внимание на предстоящия тогава доклад на прокуратурата. Казахте, че той ще е знаков за пътя на развитието на системата. Какъв сигнал разчитате в оценката, която прави Сотир Цацаров? Този доклад беше съставен по изискване на Европейската комисия, която изискваше един функционален анализ. Новото ръководство на прокуратурата е поканил един така впечатляващ екип от експерти, които всъщност са съставили този документ. Това са както хора, които работят в прокуратурата, така представители на неправителствения сектор, други експерти. И аз искам да поздравя целият този екип за сериозната работа, която са свършили, за този доста впечатляващ обем от данни, които те са извадили. Трябва да кажа, че сериозността на този документ предполага, че ние тепърва ще осмисляме неговите изводите, които се налагат, тъй че това, което ще кажа, ще бъде малко в първоначален план. На първо място той отразява наситното състояние, в което се намира прокуратурата в момента. Тоест ние виждаме там едни големи човешки и финансови, значими по български стандарти ресурси, които са изсипани, които очевидно не се използват добре. Доклада документира тази липса на добра употреба на този ресурс. Включително, както вие обяснихте, от гледна точка на преследването на корупцията по високите етажи на властта, но също и така гарантирането на ефективно преследване на други видове престъпна дейност, гарантирането на ефективност, на специализация, на добро териториално разположение, на прокурорски ресурси и прочие. Проблемът на този документ е, че той освен да документира наситно състояние, той предлага някои, маркира някои важни неща, които трябва да се случат. Например, кодификацията на вътрешно нормативните документи в прокуратурата, за която аз лично не от 5 години се опитвам да говоря, но той не дава една ясна пътна карта за реформа. Той е добра база за да започнем този разговор, но далече не прави необходимите стъпки по неговото форматиране и в този смисъл до голяма степен отлага това, което казах миналия път, като ви гостувах, за необходимостта от един честен разговор за това какво от тук нататък трябва да се случи. Но пък е много важно да имаме информацията, стартовата информация, откъдето да започне този дебат и този диалог. Основен извод, който беше представен и в медиите тези дни, е, че прокуратурата де-факто направи признание, че е подложена на политически и медиен натиск по отношение именно на делата за корупция, затова тези дела са неефективни. И вие ли се присъединявате към едно такова мнение, че това е действително много тревожен факт и може би като основен проблем, който може да кажем. Това е ключов проблем. Аз мисля, че добавянето на медийния натиск към политическия е малко несъразмерно. Разбира се, има медиен натиск, но разследващите и обвинението във всяка една страна е подложено на медиен натиск. В този смисъл малко неподходящо това смесване, но проблемът е друг. Прокуратурата мисля, че просто не би могла да не го каже това нещо. Това е въпрос на елементарна адекватност на подобен анализ, да отчете наличието на много сериозен политически натиск върху своята работа. Но това, което не виждаме в анализа, е всъщност механизмите на този натиск. Защото отвъд простата констатация, че имаме проблеми с политическия натиск върху прокуратурата, ние трябва да почнем един много сериозен анализ на това как точно се случва този натиск и как ние трябва да го елиминираме. Това не е изрично описано в доклада. Ние можем всъщност от друга информация, която той съдържа, за липсата на регулация на натовареност, за абсолютно изкривената статистика, за липсата на яснота
в условията, при които работи един прокурор. Тоест, нали разбирате, че когато от вас се очаква да свършите нещо свързано с значими политически и обществени интереси, включително медиен натиск, и вие не знаете в какви нормативни рамки работите, защото докладът признава, че нормативната база, вътрешна нормативната база, т.е. условията на работа, изискванията, са в абсолютно хаотичен. Тоест няма как да се подготви прокурора, за да бъде адекватен в работата. Няма как прокурора да се очаква от него да носи ясна отговорност и да знае какво. И още два проблема, прави, които са посочени, натиск върху свидетели и унищожаване на документи. Да, разбира се, това доклада документира един много сериозен кръг проблеми, които трябва да кажем не са неизвестни до момента. Много е важно, че прокуратурата в своя документ, така да се каже, на своя бланка ги фиксира най-сетне и за това заслуга основно имат външните експерти и прокурорите, които са работили по това нещо. Аз просто искам да кажа, че за този доклад е работил един много сериозен екип и тези хора са свършили много голяма работа, но от тук нататък лидерската отговорност на прокуратурата решения. Е да всъщност да ни каже, окей, политическо влияние има, то е видно във всички решения за назначения, които ние наблюдаваме, то е видно в назначението на господин Цацаров. Какво правим от тук нататък? Как ние демонтираме механизмите за това политическо влияние. Да. Само понеже, извинявайте, че ви прекъсвам, но именно това може би ще бъде и продължението на вашата мисъл и така, по този начин да завършим и разговора. Понеже споменахте за натискът отвън, само че съдиите изпратиха едно протестно писмо с подобни критики на тези от доклада. Натискът отвътре ще катализира ли реформата и в каква посока според вас? Именно това, което те първа предстои да се случи, да се каже как да се решат проблемите. Да, натискът отвътре е най-сериозният ресурс за реформа. Аз разчитам в съставянето на този доклад, и пак казвам, в него участват освен външни експерти и прокурори, едно засилващо пробуждане на прокурорската гилдия, което е много добра новина и която трябва да приветстваме. Така че натискът отвътре, това, че има хора, съдии, прокурори, които искат да бъдат съдии и прокурори, които искат да си вършат работата и да служат на обществени интерес. И те съвсем не са малцинство, трябва да кажа като човек, който наблюдава системата. Това е ключов факт за реформата. От тук нататък, всъщност, проблемът е в политическата воля. От тук нататък проблема е в политическата система, дали тя е способна да чуе тези сигнали, които се съдържат в този доклад и в писмото, което вие съвсем правилно цитирахте, и в множество други позиции. И дали тя ще има волята да предприеме законодателните и структурни реформи, които са необходими, за да премахнем ние механизмите за оказване на политически натиск върху прокурори и съдии. Това да е големия проблем. Предстои да проследим всичко това, но е важно, че имаме натиск отвън и натиск отвътре. Така че. И те са противоположни на това. Да се надяваме, че скоро ще имаме адекватните решения. Много ви благодаря за това. И аз ви благодаря, всичко хубаво. Христо Иванов с коментар за доклада на прокуратурата. Сега оставаме на същата тема, но за да представим различна гледна точка. Какво трябва да се промени в правосъдната система, така че тя да заработи по-добре? За разговор по темата в студиото ни е бившият главен секретар на МВР, който е сред водещите у нас експерти по сигурността. Николай Радулов, здравейте и добре дошли! Здравейте! Вие чухте нашия разговор с Христо Иванов. Запознати ли сте първо вие самия с доклада на прокуратурата, като много критичен го определят експертите? Да, това е доклада на прокуратурата, който е направен по, така се каже, по поръчка и е свързан с корупцията. Не е ежегодният доклад на прокуратурата. Той е в рамките на 5 години. Той е в рамките на 5 години, но касае само корупционни престъпления. И той изглежда малко по-различно, отколкото изглеждат докладите за работата на прокуратурата, които общо взето съм преглеждал всички тези години. И са? Какви са те обикновено? От гледна точка на това, което се случва в страната, от гледна точка на заявката за различен подход в работата на прокуратурата, която даде новия главен прокурор, този доклад изглежда добре. Той е критичен. Очевидно това се очаква отвън. Предишните бяха едно, че бяха оптимистични, друго бяха доклади на непрекъснатия възход. Все повече и повече дела се завеждат и все повече и повече осъдени има по тях.
И тук са показани много дела, около 400 хиляди, обаче делата, въпроси, делата, корупционните дела за тези 5 години са около 30 хиляди годишно и близо една четвърт от тях в съда завършват с оправдателни присъди. И Европейския съюз очевидно ни показва, че първо броят на делата корупционните при наличието на корупцията, за която той има информация, в България е недостатъчен и освен това ни подсказва, че и крайният изход на една четвърт от дефект, брак, също не е подходящ. И всъщност виждаме в този доклад, както стана ясно от предишния разговор, кои са причините за това да имаме такъв нисък брой дела и толкова неефективна работа. Да кажем, натиска на политиците, липсата на условия на прокурорите да работят добре. Въпросът наистина е от тук нататък доклада, какво да направим. Вижте, значи, всъщност това е началото на работата, защото управленски решения се взимат на базата на анализ. Ето го, анализът сега е направен. Посочени са и някои от решенията, защото очевидно е, че върховният орган, от който зависи кариерното развитие, изобщо начинът по който се развиват Висшия съдебен съвет. И съдиите, и прокурорите, Висшия съдебен съвет с този начин на политически квоти създава проблеми, защото тези, които са обекта на корупционните разследвания, са бившите държавни ръководители, които се назначават от същите партии, които назначават на квотен принцип хората във Висшия съдебен съвет. И това винаги, това е една много свързана такава верига, това винаги оказва пряк или косвен натиск върху прокуратурата и не само върху прокуратурата. В съда все пак като че ли не си личи толкова ясно. Ама и съдиите срещу това протестират именно. Съдиите протестират. Политическите квоти във Висшия съдебен съвет. Ако се върнем съвсем наскоро, преди изборите, с няколко месеца назад, и погледнем в програмите на партиите, вие ще видите, че всички говорят за това, че е хубаво по нов начин да се конструира Висшия съдебен съвет. Първо е хубаво да се раздели на две, защото то е едно еклектично събиране на две направления, които имат нещо общо помежду си, когато се срещнат в съда. Това са съди и прокурори. Така че би трябвало да има виш съвет на прокурорите и виш съдебен съвет, защото са с противоречиви интереси всъщност двете групи. А оттам този квотен принцип очевидно, че оказва голямо влияние. Очевидно, че цялата политическа среда и начина по който политиките се развиват в България оказва влияние и на прокуратурата. Между другото, по същият адекватен и еднакво изглеждащ начин изглеждат нещата в МВР, както в прокуратурата, така и в МВР. Тази кампанийност, за която се говори всъщност доклада започва с това, с кампанийност, че всяка власт иска да се реваншира прямо предната и започва да завежда дела. Всъщност обаче те до никъде не водят. Ами да, защото политик. Когато делата са изкуствени, и когато се правят деянията са преди 4 години, ти започваш да ги разследваш сега, очевидно е, че много трудно ще се съберат доказателства или ще бъдат намерени свидетели. Показност, кампанийност, това казвате вие. Показност, кампанийност, натиск, който натиск, той натиска може да се окаже по най-различни начини, но дори при тази кампанийност административните органи, финансовите органи, разследващите полицаи са все още под влияние, често и пряко влияние на прежде управляващите ги и не желаят да работят за този тип обвинения. Демотивирани, нещо, което отново е посочено в доклада. Казахте, имаме я базата, имаме го анализът. От сега нататък какво трябва да се направи? Първата стъпка, също вие посочихте, е Висшия съдебен съвет, начинът по който е структуриран той. Прокуратурата страда от същото нещо, от което страда и Министерството на вътрешните работи. Имаме около 1250, мисля, че са прокурорите в България. Те са ужасно натоварени. Значи при тях има около 230 дела, които те трябва да вкарат съда и наблюдават още около по 130 всеки прокурор. Сама се досещате, че качествено няма как един прокурор дори да прочете делото, а камо ли да възложи някакви други действия по него, да разпита свидетели и така нататък. Тоест имаме огромна натовареност. Предложено е едно решение, което според мен е един от вариантите за решение, специално за Министерство на вътрешните работи, то да бъде отново подсъдно на военна прокуратура, защото военна прокуратура, тя съществуваше, защото армията беше 110 хиляди, а Министерство на вътрешните работи беше 74 хиляди. Структурен ли е основният проблем в тези системи? Значи, броя на делата, които разглежда един прокурор, е от съществено значение за качеството на обвинението.
Защото това значи, че при толкова много дела той не се запознава както трябва с всички детайли и дава възможност на подсъдимия, дори когато наистина е извършил престъпление, да лавира, адвоката му да оборва доказателствата и накрая да имаме оправдателна присъда. Разбира се, много е важно и разследващите полицаи как са свършили своята работа. Разследващите полицаи като чили са малко по-добре, защото при така наречената реформа все пак се извърши нещо полезно. От 2000 дознателя се превърнаха в 8000 разследващи полицаи, но тия 6000 допълнителни те първа се учат и дай Боже да се научат добре, да работят. Добре, вие казвате, много са натоварени прокурорите, полицаите. В същото време обаче в България имаме най-голям брой служители в тази сфера, глава от населението, вижте, и се плаща голяма част от брутния вътрешен продукт. Това са официалните данни, които са. Така е, така е, но мисля, че имаше напоследък по медиите доста сериозни разговори. Администрацията е голяма. Да, очевидно е, че администрацията е една трета. От целият този блок, така наречени полицаи. Тоест, те не са истински полицаи. Около още една трета са разследващи полицаи, оперативни работници и всякакви други специалисти, включая и хората, които занимават специалната разследващата средства. И остават една трета хора, които са униформени и за които всъщност става дума. Значи ние говорим за униформените, колко са на глава от населението и колко са в чужбина, но всъщност броиме всички служители на Министерството. Една трета са униформените, които трябва да ни пазят на улицата, но всъщност там имаме между 10 и 15% винаги недокомплект. И ето това сега сериозно ще ни удари. В смисъл, полицията, вие знаете, че имаше болни хора, даже един полицай почина, защото има голям недокомплект. Сега всеки ден са полицаите, работят извънредно на улицата и едновременно с това започва сезона. Вие знаете, че сезона край морето, той не може да бъде защитен със собствените полицейски сили на крайбрежните полицейски управления. Там винаги има командировани хора. Какво очаквате да се случи? Възможно ли е да има отново протести на полицаи? Може ли те да бъдат компенсирани финансово по някакъв начин? Ще се намерят механизми? Ако не бъде намерено средство за компенсиране на полицаите, аз твърда, че рязкото съкращаване на администрацията може да доведе, защото тя е една трета, но консумира над 40% от фонд работа за плаца. Да направи такава реформа. Ако се съкрати 50% администрацията, ще може да се увеличи на полицаите, които са на улицата, с 20-22% работната заплата. И евентуално ще могат да бъдат намерени резерви за изплащане. Може ли бързо да се направи това? В какви срокове може да се направи? Лошото е, че не може да се направи набързо. В най-добрия случай може да се направи на 2 или 3 етапа, защото тези хора в администрацията... До кога? До края на хора. Годината? До края на годината мисля, че ще е трудно. До средата на следващата година, ако правителството стане. Но трябва явно бързо да се намери решение, защото казвате срок. Не, решението е това. Въпросът е, че не може да се извърши с вълшебна пръчка, трябва да стане поетапно. В края на нашия разговор, така, вашата прогноза по отношение на реформата ще я бъде ли? Или отново ще отложим? Реформата в прокуратурата ще бъде. Самия факт е, че базата, т.е. информационната база на лице, аз мисля, че господин Цацаров и тези, които работят с него, са в състояние да изготвят варианти за управленски решения и да възприемат правилното. Стига да има кой да го приложи. Дори ако се наложи под външен натиск, както говорим. Много ви благодаря за този разговор. Ще следим развитието на събитията в сектора. Николай Радулов с коментар за реформата в правосъдната система у нас.